И здравейте хора, днес ще играем Epic Challenge, като един път се пробвах и да, и сега ще дам 10 джема, отново ще играем. Така, първият път направих 2 победи, нищо не спечелих, надявам се сега да е по-добре. И да, тук имаме, видите, клан чест, където този път не игра доста за него, виждате, че съм 23 и да... Само да дадем нещо тук. И така, нека да започваме. Ето ми декът, с който, но той мисля, че тук няма значение. Дек, така. Добре. Ако успеем да направим 3 победи, ще е доста добре. И да, нека започваме. Девето ниво е трудно, ще го бия. Така е сезът. Хаунд. Тук стили. И все пак удържах лабахаунда. Един бейб дракон. Вещица. Ай, сезарт. Така една форма ще сложа. И така. Като почудо съм взел повече от колата, колко сте от мен. Не знам как, но... Така, пускам един уизард. О, не. Тук малко ми се объркаха плановете, но пак ще пустим по крайдера. И как толкова бързо ми свалиха уизарда, не знам. Сега трябва да свалим лабахаундът. Сега тук аз се ще го замази малко добре. Забавя го. Така готов съм да стреля, когато го спръснат. Хайде, сега стреля. И вече ще ме водим. Така. Уизард. Тук един хубав крайдър. С един бейби дракон. Остава 30 секунди. Така. Добре, тук малко грешка направих и няма ли защото удрите... Да, тук няма как да се държа колата, за жалост. Ето, виждате. Да, доста площад. Ето, сега се и първият мач е загуба. Втора битка. Осмо ниво е добре. Сега е по-добре, но все пак не знам дали имам големи шансове. Хок Райдър, Уизард. Така, нищо не се получи от тази атака. Един бейби дракон.
Примерно взех от колата, но сега магиосен откът. Сега скелети. Добре. Жалко ще пусна тук тези мръсни скелети, но все пак ще стигнат до колата, можете. Да. Така, Hawk Rider с Wizard. О, тук балон. Това не е добре. Но поне колата му взех. И тук сега просто слагам Wizard. Бейби дракон. Стрели. Така. Колата му стана на 1800, а голямата е на 2476. И се надявам да успея да го победя. Hawk Rider. Заедно с телевизората на този Hawk. Тук малко вече се обърнаха нещата. Не напълно, сега... Да, сега скелети. Добре, не успя да сваля Wizard-а. Сега не стрели и всичко слушно. Така, балон. Сега ако успея да го убия на 3, ще имам шанс 155. Така, днес просто става нещо с тази програма за снимане. И Wizard-ът не го свалиха. Той ми го свали скелетна армия, не беше пълен, но... Три мускетарки, добре, сега той няма еликсир тук. Но... Добре, каква грешка направих, просто не мога да повярвам. Колко голяма грешка направих. Просто не знам. Имах доста голям шанс да му свалят тъпата кула. Остава 30 секунди и нямам шансове. Да, няма да успея да го бия за жалост. И така. Има 15 секунди за някакъв изпоследещен обрат. Обрат не е нужно не да взема колата, но не няма как да стане това за жалост. И да. Сега, ако загубя на следващата ще ме тъпа. Защото искам 3 епик карти, въпреки че викам всички епик карти. Добре, сега. Моля се да играя с човек, който е 8 ниво. И да успея да го бия. 9 ниво отново. Каква съдба? Колко трудно ще бъде тук вече. Така, ще чакам да видя какво се пусне. Пуска вещица. Против вещица сега имам само Wizard, Бейби дракон бързо. Скелетна армия, но защо не целиш вещица? Така, свалихме вещица, но Бейби дракон победя, ще слагим чак. И да, ако сега случайно победя, се надявам да ми се падне Бейби дракончета. Добре, тъп бомбър. Така, фурна. О, мини пека. Това вече е на 6-то ниво, това мини пека. Трудно ще бъде да го държа, да, вижда си колко лесно е свали. Вижте на колко ми остана вече кулата, 1091. Това не е добре. Така, пускам Бейби дракон, Hawk Rider. Елит Барбариан.
Айде, бързо, бързо, бързо! И да, колата ще ми отиде тук за жалост. Добре, защо? Защо съм толкова голям кръг и това не мога да разбера. Арчерки. Добре, минута и секунди. Защо съм такъв кръг, кажете ми? И не успях да вземам 3 пик карти. И да, ето. Има да отворя този чейз, който нищо ми се падне. Ето това. Епик карта! Не че използвам, когато така ми се падне епик карта. И сега да отворим един кран чест. Хайде, не кран чест. Добре, голем. Ето вижте колко много карти. И така, това е за видеото. Ако ви харесва, дайте един лайк. Ще се радвам да ги съберем повече харесвания. Не забравяйте да се абонирате за каналът ми за повече видеа. И да, до скоро!